Значи, аз се имах проблем с дишането, както и с визията на носа ми. Тъй като преди години направихме катастрофа, след която ми се случи това на носа. От доста време искам да се оперирам, просто не можех да се реша. Докато един ден във Фейсбук открих снимки с резултати на доктор Дилбер, реших, че това е моя доктор ще бъде. И след като разбрах, че моя позната, която е моя позната, се оперирала при доктора, се реших и аз да дойда. Изключително съм доволна от резултата. Болницата е на супер голямо ниво. Докторът просто си свършил повече от добре работата. Много съм доволна. Абсолютно никаква болка не усетих. Много добре дишам и съм безкрайно впечатлена.